It was fascination. Mercedes-Benz. If you want a car like me, I'll put you behind the steering wheel of my ride. So y'all ladies tell me, do you want a car like me? If you want a car like me and my Benz sitting on the 28, we want a car like me and my friends sitting on them 20-inch, we want a car like me and my Benz sitting on them 20-inch, we want a car like me and my friends sitting on them 20-inch. I'm rolling with my friends on them 20-inch rims. Oh, by the way, did I mention that we sitting in a Benz, not going to the club cause we got them E10s, not picking up no good cause on them you have to spend, and then they play with your mind and keep you blind. You can't make no money cause they taking all your time. You can't be yourself because they girlfriends think you fine, and you can't leave alone cause got the keys to the ride. If you want a car like me and my Benz sitting on the 20-inch, we want a car like me and my friends sitting on them 20-inch, we want a car like me and my Benz sitting on them 20-inch, we want a car like me and my friends sitting on them 20-inch rims. I ain't gonna lie, when I be going up in the club, I be looking for them shoulders that I'm choking, bounce it up. But it don't matter when I got one in my eye, about 5 high, fat behind. First thing on my mind is, Mr. DJ, can you play my beat so we can get it on? And move out to the dance floor, bounce it up, then take it home. I ain't hating, I hope I haven't hurt nobody's feelings. If you be willing, then I'll be willing, so let's go bounce your children. What? If you want a car like me and my Benz sitting on the 20-inch, we want a car like me and my friends sitting on them 20-inch, we want a car like me and my Benz sitting on them 20-inch, we want a car like me. Балкан Българска телевизия представя историята на Мерцедес-Бенц. През 1999 Мерцедес-Бенц тържествено показа CL клас купе. Продажбите започват с CL 500. Точно на време за милениума, топ моделът CL 600 вече е предоставен. Аеродинамиката е с коефициент на въздушно съпротивление само 0,28, т.е. CL клас купе е модел за подражание относно аеродинамиката. Хибридната конструкция позволява логично използване на леки части. Това намалява тежестта на купе с до 340 кг в сравнение с неговия предшественик. За първи път виждаме тук и системата за окачване, наречена Active Body Control, накратко АБЦ. Тази система електронно изравнява движенията на шасито и се използва за преодоляване на препятствия, чрез натискане на бутон, разбира се. Поглед под предния капак разкрива един вълк в овча кожа. През 1999-та CL600 излиза с нов 6-цилиндров двигател и 367 конски сили. Дори 306 конски сили биват генерирани от 2.8 агрегатен двигател на CL500. През 1999-та специалистите на двигатели от Афалтербах добавиха CL55 AMG с 360 конски сили. 2 години по-късно последва Мерцедес CL63 с V12 двигател, а от 2002 компресор подсилва 5,5 литровия 8-цилиндров двигател на CL55 AMG с сила от 500 конски сили. Това също е максимумът на CL600 B-Turbo. През 2003 CL65 AMG отново покачва нивото си сред автомобилите с високо изпълнение посредством няколко стъпки.
612 конски сили и 1000 нютон-метра въртящ момент, задвижвайки автомобила за 4,4 секунди от 0 до 100 км. През 1999 специалистите на двигатели добавиха CL55 AMG с 360 конски сили. 2 години по-късно последва Mercedes CL63 с V12 двигател, а от 2002 компресор подсилва 5,5-литровия 8-цилиндров двигател на CL55 AMG с сила от 500 конски сили. За безопасността се грижат предни и странични възглавници, както и възглавници на страничните стъкла. Mercedes-Benz CL клас доказва още веднъж, че големият модел купе винаги е бил владение на щутгартския автомобилен производител и винаги ще бъде. Със серията 170 Mercedes-Benz въвежда чисто новия модел Roadster през 1996-та – SLK. Зад абревиатурата стои спортен, лек, къс, намеквайки за предназначенията на спортните коли на Mercedes-Benz от типа S от 20-те и 30-те години. Един от вълнуващите технически детайли на новия Roadster е вариопокрив. Интелигентна хидравлика командва на пълно потопяемия стоманен покрив да се скрива в багажника с натискане на един бутон. Един от грандиозните технически детайли на новия Roadster. Цялата процедура отнема само 25 секунди. SLK е първата пътническа кола без резервна гума. Вместо това системата за отстраняване на повреди по гумите TireFit редовно е включена. Първоначално малкият Mercedes-Benz Roadster беше представен с два вида двигатели. SLK 200 с 136 конски сили и SLK компресор с впечатляващите 193 конски сили. Най-високото възможно ниво на безопасност е винаги основна цел на Mercedes-Benz при отворените серии. Това важи и за компактния SLK и също така и за по-големите брати от SL програмата. Два предпазни ролбари зад седалките, особено стабилни А-образни подпори, дават на малкия Roadster водеща роля в защитата от пробръщане. В предната структура елипсовидна предна стена е интегрирана за първи път. В случай на челен сблъсък тя разширява зоната на деформация и по този начин спомага за защитата на мястото на краката. През пролета на 2000-та SLK продължи своя успешен път с нов вид заедно с технологичен прогрес. Електронната програма за стабилност, наречена ESP, и 6-степенната трансмисия сега допълват оборудването на серията. Предните и задни амортисьори са новост, както и страничен панел. Всички приспособления и дръжките на вратите имат завършек в цвета на колата. Допълнително, новият SLK има индикатори за посока, монтирани във външните огледала. Интериорът е подобрен от нов дизайн спортни седалки, които могат да бъдат електронно нагласени. Индивидуалният вкус на клиента е задоволен от серията оборудване Designo, която предлага пълна цветна, двутонова кожена тапицерия. Усъвършенстван 4-цилиндров двигател и за първи път мощен 6-цилиндров обуславят Roadster под капака. SLK 320 се превръща в последния топ модел. Неговият 6-цилиндров двигател с 218 конски сили, с 3-клапанова технология и двойно запалване ускорява късия Roadster за 7 секунди от 0 до 100 км в час. През януари 2001 бе премиерата на последния модел мощен автомобил SLK 32 AMG с двигател V6 компресор, генериращ 354 конски сили и достига до 100 км в час за 5,2 секунди.
Първото поколение SLK. Нова мода в нов автомобилен сегмент. През март 2004 второто поколение на SLK Roadster беше тържествено представено. С подчертани линии, дълбоко изрязан централен понтон и характерна задница, той символизира класическа спортност и в детайли напомня характеристики от състезанието Формула 1. Развитието му е до 7,2 см дължина и 6,5 см ширина, на 3 см по-дълго междуосие. Шасито е убедително със своята ново развита ARM предна ос и съвременна спирачна система. Стойността 0,32 нютона говори за една образцова аеродинамика, което има положителни последствия за разхода на гориво и шума от вятъра. Стандартният модел от гамата на новия Roadster е SLK 200 компресор с 4-цилиндров двигател от ново поколение. SLK 350 е по-мощен със своите 272 конски сили на 6-цилиндров двигател и набира от 0 до 100 км само за 5,6 секунди. Той може да бъде изместен единствено от топ модела SLK 55 AMG с 360 конски сили, достигащ 100 км в час за 4,9 секунди. Новото излъчване е повлияно и от интериора. Богатото оборудване на серията все още включва електрически управляем вариопокрив, който сега се отваря дори по-бързо. Едно докосване на бутон и само за 22 секунди новият сгъваем покрив се скрива в задницата. Оставяш повече пространство в багажника, отколкото оставяше неговият предшественик. По желание отоплителната система за нивото на шията, наречена Air Scarf или въздушен шал, удължава кабрио сезона. Отвори в предната част ограничават изпускането на топъл въздух навън, действайки като въображаем шал за пътниците. В допълнение, предпазната концепция на новия SLK е разширена. В стандарта на серията сега са включени новости: въздушни възглавници за целия граден кош и главата, както и ограничители за силата на предпазния колан. Също така, посредством второто поколение, SLK си запазва репутацията на въвеждащ нова мода за своята класа, независимо от вятър и време. През 1989 година Mercedes-Benz тържествено открива едно изцяло ново поколение на SL Roadster. Моделите 300 SL, 300 SL24 и 500 SL, наречен още R129, едва имат нещо общо с популярните си предшественици от гамата на 107, но пак успяват да спечелят сърцата на клиентите. Електрохидравличният подвижен покрив, стандарт на серията SL, предлага комфорт на високотехнологично ниво. С натискането на един бутон той се разгъва само за 30 секунди. За първи път покривът на купе е направен от лек метал, правейки теглото му с 10 кг по-малко от това на покрива на неговия предшественик. Предните фиксирани дебеломерни дискови спирачки са абсолютна новост тук. Използвани за първи път в пътнически автомобил на Mercedes-Benz, те осигуряват гладко износване на накладките. Под капака на SL Roadster се намира и последната технология – двигател Oton.
Интериора очарова със своята типична за SL изисканост и безбройни лукс детайли, като централно заключване и електронно отваряне и затваряне на прозорците. В 500 SL електронното регулиране на кормилната щанга е също част от стандарта на серията. Колкото до сигурност и безопасност, новият SL лесно задминава предшественика си. Въпреки липсващата рамка на покрива, тук се среща за пръв път стандарта за безопасност на един завършен стил. Стабилна пътническа кабина, специално създадена за нуждите на кабриолет, усъвършенстват това. От допълнително развитата предварителна идея също става сигурно, че в случай на челен сблъсък, незасегнатите зони овладяват част от енергията на сблъсъка. Бележита част от идеята за безопасност е автоматичният защитен ролбар, новост в автомобилното производство. Основната му задача е да осигури пространство за оцеляване на пътниците в случай на преобръщане. Защитният ролбар се активира само когато електромагнитните сензори засекат критична ситуация. През 1992 моделът 600 SL излиза на пазара с двигател V12 с 400 конски сили. Визуално топ моделът се различава със своят знак на модела и двете емблеми V12. По време на преразглеждането, двигателят на 500 SL е също леко модифициран. През 1993 всички модели от гамата са наново изтъкнати, включително и SL. Традиционното му обозначение сега е пред трицифреното число. По същото време, двата 6-цилиндрови модела са снабдени с нови двигатели. През 1995 моделите са отново визуално и технически обновени. Ново осигурени поглъщащи сътресения части, радиатор с 6 ребра и вътрешна тапицерия в цвета на автомобила са най-забележителните промени. Тапицерията на вратите, волана и дизайна на седалките са модифицирани в интериора. В края на 1996 година серийното производство на SL е с спирачния асистент BUS. Установявайки критична ситуация, той автоматично създава пълен натиск, за да увеличи максимално използването на спирачките и междувременно да намали спирачното време. Сред най-важните действия в реновацията през 1998 е въвеждането на ново поколение двигатели с триклапанова технология и двойно запалване. След повече от 11 години производство през 2001 година, гамата бе заместена от дългоочаквания си наследник. SL Roadsterът от серията 129 все още има светло бъдеще пред себе си. Като вечен класик, за сега е намерил своя път в ръцете на колекционерите. Още един нов модел бе също толкова дългоочакван, както новия Mercedes SL Roadster. От неговото представяне през есента на 2001, спортната кола, вътрешно наричана R230, продължава дълготрайната традиция на SL Roadster. И вдига летвата в технологиите. Вариопокривът, електронно управляван, се сгъва и разгъва за 16 секунди. Максимално пространство в багажника се постига чрез механика, която рязко сменя посоката. Със среден разход на гориво от 12,7 литра, новият SL 500 изразходва по-малко от своя предшественик. Това най-вече се дължи на модерната лека конструкция и перфектна аеродинамика. Под капака на SL 500 един V8 двигател превръща неговия 5-литров капацитет в 306 конски сили, правейки го един от най-силните двигатели от тази класа. Ускорява само 6 секунди до 100 км в час. През септември 2002 бе изложен SL 350 с 245 конски сили, последван от SL 600 през януари 2003. С гордите 500 конски сили, новият топ модел представя висококачествено изпълнение. Новият SL Roadster дори превръща колата в луксозен аксесуар. И немският туристически шампион Клаус Лудвиг падна в несвяст. Няма очудване.
Типичният SL характер на интериора е подчертан с кожа, екзотично дърво и алуминий. Класическият хронометричен дизайн е носталгичен спомен за ранните спортни коли. Също така ролстерите от серията 230 го правят безопасен. Освен страничните възглавници за главата и гръдния кош във вратите, системата сензотронен контрол на спирачките SBC е включен за най-добра защита на пътниците. С високотехнични сензори SBC продължително предупреждава за ситуации и по този начин спестява ценно време в случай на критичен момент. Новият SL Roadster е посветен с почит на неговия легендарен прародител. През 1954 SL 300 стартира успешната история на серията. Легендата продължава. До ден днешен обозначението SL говори за автомобил, който освен напреднала технология, винаги притежава едно нещо – очарование със страст. SLR Макларен. С това чудо на технологиите, Мерцедес-Бенц разбива мита за сребърната стрела на пътищата на 21 век. SLR – три магически букви. S като спортен, L като лек и R като рейсинг, състезателен. Стилистично новата сребърна стрела предизвиква ерата през 50-те на SLR и не случайно. През 1955-та SL 300 стига върха сред всички свои конкуренти. Удълженият преден капак и купето са изместени към задната част на автомобила. И не на последно място, отварящите се нагоре врати излизат от легендарното Уоленхаут купе. Този прототип на 1955-та, наименуван след създателя си Рудолф Уоленхаут, никога не е бил в серийно производство, но все пак доказва, че странните мечти се превръщат в реалност. SLR-ът заимства от последните състезателни тенденции със своя 6-релсов разпръсквач в долната част и автоматично прикрепящия се спойлер на капака на багажника, което създава допълнителен натиск, както и сигурност. 5,4 литров V8 компресор двигател пулсира под капака на новата сребърна стрела. Астрономичните 626 конски сили ускорява най-бързият член на семейство Мерцедес за 3,8 секунди от 0 до 100 км в час. Интериора на автомобила съчетава чистия спортен дух с изключителен разкош. Изтънчени материали като карбонови нишки, алуминий и специално обработена кожа са само в SLR и не ти оставят много други варианти, за които да мечтаеш. Също така всички този разкош играе роля и при сигурността на автомобила. Благодарение на Макларен, той най-добре знае как всичко това се съчетава и колко е важно след дълги години опит и участие във Формула 1. SLR е първата от серията произведени автомобили, на които почти изцяло интериора им е изграден от карбонови нишки. Те го олекотяват, но и запазват здравината и неговата нечупливост. Прекалено изисканата визия е допълнена от високотехнологично изпълнение на спирачната система с керамични дискове. Магията на природилата се легенда прави екстравагантната сребърна стрела символ на обществено положение. Малък кръг от клиенти биха могли да си го позволят. Може би единственият недостатък на този автомобил мечта. От друга страна, за какво са мечтите?
През 1969 Мерцедес-Бенц представя на публиката един необикновен автомобил – C111. Ставайки въпрос за стил, сребристо-белия завършек и безкрайно клиновидната му форма сочат към бъдещето, което вече се случваше с моделът C111. Едно тяло, изработено от подсилена със стъклени фибри и пластмаса. В ядрото са 260 конски сили, трироторен ванкел двигател, който развива 280 км в час, максимална скорост. Но моделът C111 е много повече от футуристична кола. Той е движеща се тестова лаборатория за изследване на техниката на двигателя ванкел. Скоро излиза и друга версия на експерименталния автомобил с 4-роторен ванкел двигател, развиващ от 0 до 100 км за 4,8 секунди. Като пионер сред модерните изследвани автомобили, C111 написа историята на Мерцедес-Бенц. Един култов обект и до ден днешен никога не влизал в масово производство, за голямо съжаление на неговия голям кръг от фенове. Този C111 дори имал клиенти, изпращащи празни чекове в Щутгарт, което обаче не е променило факта, че прототипите не се продават. И сега той е в музея на Мерцедес-Бенц. F-300 LifeJet. Целта на конструкторите на F-300 LifeJet бе да съчетаят опита от движението и динамиката при завоите на един мотоциклет със сигурността и комфорта на един автомобил. Резултатът идва през 1977 година с една триколка с напълно непозната до тогава техника. Активното управление Active Tilt Control изчислява ъгъла на наклона, съобразен с скоростта, ускорението, наклона на кормилото и отклонението на автомобила. Хидравличен цилиндър притиска един от двата амортисьора на предната ос навън. Колелото и карусерията отиват в положение, изчислено от компютъра. Допълнително се разработват специални гуми и особено леки джанти. Алуминиевото шаси тежи само 89 кг. F-300 LifeJet всъщност е първият изпитателен автомобил, конструиран изцяло на компютър и след това съживен в завода.
Разработки на елементи за сигурност. 1939. 1949. Ключалки с конична ос. 1951. Подсилване на купето. 1959. Елементи от интериора, конструирани така, че да намалят риска при инциденти. Първи краш тест. – 1967. Осигуряване безопасността на волана. 1968. Осигуряване при къмшичен удар. 1971. Автоматични точкови колани. 1972. Тест център за катастрофи. 1978. АБС. 1979. Колани за всички седалки. 1981. Обтегачи за коланите. Аербек. 1987. Аербек за пътника на предната седалка. 1989. Автоматично задействащи ролбани при преобръщане. Интегрална седалка. 1993. Интегрална детска седалка. Система за сигурност при сблъсък. 1994. Електронна поддръжка на окачването. 1995. Електронна стабилизираща програма. Странични въздушни възглавници. 1997. Сандвич концепция. 1998. Аербек на прозорците. 2002. Сензорен спирачен контрол. Превантивна сигурност. – 2002. Автоматизирана светлинна система. През 1883 година в Канщат Готлиб Даймлер прави ново откритие, което ще завладее целия свят. Това е бързият двигател. 120 години по-късно в неговото родно място се създава визията. Един нов дом за историята на марката Мерцедес-Бенц. Имате възможност да преживеете цялото очарование на Мерцедес-Бенц върху 16 500 квадратни метра изложбена площ. Тук само Мерцедес-Бенц представя разнообразието на автомобилостроенето. От лични до спортни и състезателни автомобили, както и многобройни варианти на туристически, транспортни автомобили, всички събрани под един покрив. Добре дошли на пътуване във времето чрез един мит – Мерцедес-Бенц. Най-добрата скорост, постигана на пътя, е 437 км в час.
Отново състезателният автомобил прави стъпката за един по-добър личен автомобил. Звездата на нашето време изгря отново. Митичните салони свързват духа на времето на всяка епоха и показват най-важните автомобили и икони. Светът има нужда от автомобили. Мексико Карера де ла Палма, голямата награда на Франция, за най-тежкия и най-бърз автомобил на света. Хамбург побеждава отново. И отново Мерцедес-Бенц е световен шампион за втори път. Една огромна площ с многобройни състезателни и рекордни автомобили е посветена на милионите изминати километри в моторния спорт. От самото начало през сербърната среда до състезателните серии на автомобили от близкото минало и нашето съвремие. Страстта към мита на Мерцедес се споделя от милиони. Затова и една от колекциите е посветена на известни почетни състезатели и техните автомобили. Открийте многообразието на тази традиционна марка в представените 5 колекции и в митичната обиколка. Павилионите с открити и закрити пространства, детски кът, многобройни магазини и ресторанти водят към Мерцедес-Бенц център. Тук ще се срещнете с марката на времето. Галериите и изложбените зали показват Мерцедес-Бенц по такъв начин, който излиза от традиционните рамки на изложбите. Представените 150 автомобила представляват пълната и актуална палитра на Мерцедес-Бенц. При това 16 работилници осигуряват безпроблемната доставка и 140 служители се грижат за брилянтното обслужване на клиентите. Настоящето, традицията и бъдещето на марката са обединени върху една площ от 53 000 квадратни метра. Светът на Мерцедес-Бенц построен на едно специално място – на люлката на мобилността. It was fascination. Mercedes-Benz. If you want a car like me, I'll put you behind the steering wheel on my ride. So y'all ladies tell me, do you want a car like me? If you want a car like me and my Benz sitting on the 28, we want a car like me. Me and my friends sitting on them 20-inch. I ain't gonna lie, when I be going up in the club, I be looking for them shoulders that I'm choking, bounce it up. But it don't matter when I got one in my eye, about 5 high, fat behind. First thing on my mind is, Mr. DJ, can you play my beat so we can get it on? And move out to the dance floor, bounce it up, then take it home. I ain't hating, I hope I haven't hurt nobody's feelings. If you be willing, then I'll be willing, so let's go bounce your children. What? If you want a car like me and my Benz sitting on the 28, we want a car like me. Me and my friends sitting on them 20-inch, we want a car like me. Me and my Benz sitting on them 20-inch, we want a car like me. Гледахте историята на Мерцедес-Бенц, представена от Балкан Българска телевизия.